върни, върни. Ма много тежко това яки да има. Много тежи това яки такова. Това и свичери такова. Да, нямаме кеп. На? А, само ти си вързал даже. Да, там нека бега през дупката или ако искаш да вържем тази дупка с нещо. Тук ще намерим. Това беше. Да. И победител е... Какво беше другото? И то е динамит. Блек нещо си. Динамит пърпъл. Как да ги ловим да не ми се изкача? Всека втора риба ме боде и изкача. Но що ми извадим силикона, изчакаме такава. И вика, сега ще му избегам. Да, ама не. Тук не имах едно пипа, не сега там, там цопна и веднага. Е. Не, вижди, сега фърлях и от там и от там. Да, ма и откачи се. И на двете фанах. И на, и на силико и на данчето. Повърхността си игра това, че. Сигурно го чаках да потъне повече, а не трябваше. Да, да. Аз е така само фърлих и направо. Това означава, че си взимат на... Това ще пробвам на равномерна, да видим. Е, уплете ми върха. Много дребни, да. Данчето взимат. Манек си, не знам защо, на данчето усещам само по-силните удари, не усещам пипванията.
същата схема ли? Те са без контри тия, май. Не, да, без контри. Да, много е така крутко. А това, какво ти е? Ще ти стави ли? А? Ще ти стави ли? Да, вълфрам, че. Не, такова... Чебурашка, цветна. Не, бе, просто... Къде знам, сложи го за трактора долу, евентуално, ако иска горния. Не, беха... Имаше, ама. Беха две, ама. Остана едното. Не, така, да сложих малко да ги отсеем, да ги понабоцкам, да... А? Долу е... Че, го плете ми с кип. Не, това... Аджито. Ливавия, да. Гледай само, хвърлям, оставам и докато потъва и направо почваме зима. А, защото тия малките костерите са някои бавни. Глей, мога фърлям с 6 грама такова костур. Яйме, докато има костур на това, да ви се закачи друг. Фърлих костура за такова, за костур. Нямаме кепна, не? Цели? 4 пъти подскочи тоя костър. Цели? Да, бе, вътре. Ама 4 пъти подскочи по ръбовете на, на садката.
2 метра, или? Малко че разправя, ама. Може и на гребла. Или тук са ти кълве. Може да има нещо по-добро. Те вчера не знам така ли бехме или бехме малко по-навътре. Споменах това. Споменах за фиша. Снимка. Камерата фаща. Клюп-клюп, шапка от кепа. Направо заеви. Уйте, костури прави шапки. Трябва го пускам така с главата. Да... Не цопнем, а това го играл вече, усети го. Че сплетенето има разлика, а? Сигурно. Не, като сме на филма. Кво е стана, бе? Това е напред, а... Кое е напред, бе? Лодка, бе. Е, коя? То лодка не минавала. Че го снимам това, бе? Ей, че, че фанах костур. Ей, тя е по-навътре, мая. Гледай, гледай, какво става. Ще го извадим път. Ще снимам тая. Ще е така. Е, бати, вълната. Бе. Не, бе, немаше лодка. Това не е минал някой сон 200 кг тук да направи тази вълна. Но лодка не е минала. Това е по-гоня, къде че отиде тази лодка. Ни на там има лодка, ни на тук. Па, малко. Хайде, бе. Казаха се. Тук са под нас. Е, чакай това другия да вземе фиша и ми се откачи. Отказа ли? Отказа ли? То се разляпа отгоре на водата и другия се отказа. Мери. Те с това мога ме снимаш. О, бе, бъде ме, бе. Дай. Под ръка ми е тук.
Да, ще наде. Нещо натиска нещо. Двойка. Ой, колко риби, батко. Вади ги, вади ги тука. Тя ще пробвам и аз да закачим. А, така. Е, как сега към тебе да снимам, па тука да снимам? Как да стане, кажи. А? Айде, че мерим, айде, че ги. Еднак. Е, зайби. Тука трябва да си направим така обща. А те, ма ти си с два, е, биеш. В грамажа. В грамажа. На порцията. Е, не мога извадим фишове. Бати, тая контра, каква е, бе? Трябва да се снимаме с големите, бе. Чекай да го откачим само. Не, нека се види розет. Чекай да се оплете. Розет, оплете се вече. Розет, ако се види. На телефон от тебе ли са? Или го даде? Тебе ти го дал там. Не, от този джоб. Не е добре, че си тихи чул този джоб, защото... Тя по-близо ли? А, така. Добри са, добри са. Кикип. А видя ли колко го преследваха големи пак? Това големия май имаш от свинто, не? Охо-хо! Батко! Добър си, добър си! Чакай тук! Чакай къде! Фишчето започна да работи от много време, а сам не е работило. Кое? Фиша. Всеки път не виж, че само някакви умрели силикончета, такива малки. Ай, сега след малко ще му се откъсне и опашката вече и ще стане като истински такова. Хай, излезе една тупаница, така 50 санта. Да направим втора част на клипа с големите костури. Охо! То най-хубо дърпаше. Видей го, видей го. Най-хубо дърпаше до сега тоя. Няма коя чанца вафлите, дай ги извадим нещо да подръвква. Тия къде ги, това бисквитите, къде ги взимаха бензинна станция. Къде ги служила? Е, по тази чанта при тебе с яденето, ме. Ооо! Сгана, сгана. Сгана доволно. Ооо, че стружим въйцата. На какито яко. Сложи какито. Как съм го забил това, нямаше шанс да се откачи. Направо тук е мой кохер. Да ми трябва. А? Не, бе, не. Тонът е тук го взема отгоре. Отгоре го взема. Той не, той не. Еха. Греш в тази скика. Направо дай. Това ми игре. Не па време да смениш нов кик ти. Седи ми същи кик. Тука. Да слоем малко беличко.
Ооо. Фишка ли? Ее, обувь е. Макакито. А, не, а, имах си викам. Макакито, макакито. Ма да изкарам метърчето, а? Да видиме. Че се поставили днеска рекорд. 95 санта костур. Искърски, дали? Те лодката. Добре. На какво се закачи са? На пет различни места от устата си е минал. Чеги, снимам. Опа! Да, хубав, хубав. Чай, скепа, скепа, да не си строчи бъдицата. Е, па топа е загрито тук. На кика на белия. Не, е, хубав костур. Че те снимаме с това? Е, ай, ма. Гай, как изцапа лодката тук с големия костур. Видели ли, апнал бисквитите и... нещата се получиха. Уфете, тия са баш най-най-най-най-най-най-най-най-най. Баси вълната, да отидеме близко, да е тоя бряг там, за да мога вълните, те са на дне. Искаш да срещам. Да? Да, ако искаш е там. Да, питам, ще обикнеш там. Епа, ако се разбиват, ама той са опърна ветър, бе. Да снимаме, бе, как? А, така! Пастър Вунче!
потрошихме го това капо. Че аз тръгвам си го закачам тук, то няма нищо. Искаш е такова ти дам? Либра. Тебе костурите се воват, май. Нищо е, нищо. О-хо-хо-хо! Искаш и либра, бе? стой! Та да не е твоя! Нищо, сега ще оправим. Наприва е мазала, стой! Че е да откачим и че се оправим. Чеги. Отпусни малко. Мазаво е. Напитай. Е, бати дивите риби заеби.